чух един термин, малко на руска рулетка сме си играли тогава, в смисъл родителите ни. Каза, не, нямам никакъв проблем, аз още утре като реша ще се спра. Честно ли, сега казах, първо, благодаря на Бог, че си жива. И благодаря ти, че си отворена да споделиш историята си, защото ме направи и мен отворена да я споделя на хората. Защото може би ще помогнем на някой, някъде там. Пригответе се! Пригответе се за това, което ще видите и чуете. Ще видите две жени разказват за сблъсъка си с хероина. Тези жени обаче не са наркоманки. Те са роднините на наркоманите. Хората, на които хероинът им разказа играта, докато техните зависими деца умираха. Две жени разказват как хероинът краде животи, как е откраднал техните животи. Едната майка загубила сина си заради неговата зависимост. Другата е дъщеря, отгледана от своята майка, която е била на хероин. Те са косвените жертви на наркотиците. Кога усети, че нещо не е наред? Аз бях много малка, когато разбрах, че нещо не е наред с мама. Може би заради възрастта, не съм много сигурна кога и как разбрах, че е наркоманка, но знаех, че е болна. Знаех, че има нужда от някакво лекарство, което си взимаше. Тя ми го каза. Защото аз като едно всяко нормално дете много въпроси задавах и я виждах в състояние да си бие нещо. На колко години беше? Първите ми спомени, мисля, че 4-5 годишна. Бяха доста ярки и затова най-вероятно съм ги запомнила, защото е странно за едно дете да види майка си как си бие някаква игла сама. Къде си я бие? Еми по ръцете. По ръцете съм я виждала главно. Аз, разбира се, имах страх от игли, всеки път имах чувство, че много я боли, доста от пътите се разстройвах, плачех и в последствие, нали, разбрах, че е болна и тя има нужда от това и смятах, че просто я държи здрава и добре, когато го прави. Попита ли я нещо тогава или по-късно я попита? Мисля, че по-късно се осмелих да попитам дали е много болна и дали ще живее. Това е, което я попитах, защото в някакъв момент направих връзка, че ако е много болна, може би ще я загубя. И тя ми каза, че няма да умре, че всичко е наред, да не се притеснявам. Успокояваше ме определено. За тебе в началото е било лекарство? Да, определено. Тя ти казва, това е лекарство? Мама е болна, това казваше тя. Мама е болна. Имам някакъв спомен, че първият път, в който го направи пред мен, си изготви цялата тази ритуала, който се прави. Тя просто ми каза, мама е болна, всичко е наред, просто сега трябва да си направя лекарството и да си го сложа. Затвори си очите, не се притеснявай. Тоест аз го свързвах наистина като нещо, което й помага. Я спасява. Защо? Той как се казва? Значи, той се казва Светослав. Беше едно много слънчево и добро дете. Родено и израснало в центъра на София. Хубав, забавен. Не беше дисциплинирания човек. Не можеха да го вкарат в... Но въобще ние така и го възпитавахме. По-скоро беше много забавен, душата на компанията. Затова малко и с училището имахме проблеми, защото в общи линии... Купунджия. Приемаше го, да, повече като купон. Имаше едно безумно щастливо детство. Ние бяхме на по 21 години с баща му. Това с въобще го отгледах като приятел, не като дете. Бяхте близки? Бяхме много близки, да. Ние до края останахме много близки. Той завърши училище. Да, завърши училище. Да учи. Почина си, може би, една-две години. После се записа в нов български. Как започна? Ти как разбра? Той започна покрай първата си любов. Момиче. Значи, да. Влюбен, щастлив. И аз го усетих на сватбата на една моя приятелка. Бяха с
приятелката си. Малко ми се видяха прекалено така превъзбудени, малко повече моторни и така малко... Различни. Различни, да. И вечерта го, като се прибрахме, го притиснах и той си призна и каза, не, нямам никакъв проблем, аз още утре като реша ще се спра. Какво ти каза? Пуша хероин? Пуша хероин на фолио, да. На фолио. Ти пита ли го за приятелката? Да. И да, тя пуша? Каза, да. Mm-hmm. Каза, че и приятелката му, така. Каза, нямам никакъв проблем, още утре ще се спра, което естествено не се случи. И се почна. Осъзнаването, че не е болно. Осъзнаването, че има проблем. Това дойде в един момент, в който баща ми дойде да ме прибере от едно зелено училище. Не се очакваше той да ме прибере, те са разведени и аз много се изплаших. Веднага първата мисъл беше нещо с тази мама. И той ми каза, че има проблем. Мама ще живее при баба ми и дядо ми и че има проблем с мозъка. Нещо е полудяла, нещо е станало заради лекарствата, които взима. И цяла седмица ще живяхме при баба ми. Аз бях и при нея, и при него. Тя беше наистина... Не беше майка ми. Това беше просто друг човек, сменен. Коя беше тя? Ами, тя беше като едно дете, като едно, даже леко като едно животно. Тя плачеше и се смееше. Премина през много състояния. Даже не, че ми се караше, но ми викаше, защо порасна, защо си толкова голяма, ти трябва да си бебе още. Много плачеше и тогава осъзнах, че нещо не е наред. И започнах да разпитвам. Подочух дядо ми и баба ми да говорят за лудницата, за четвърти километър. Подслушвах ги просто една вечер и баба ми каза, ами не знам какво да правим, те в четвърти километър искат да я затворят там, за да й дават някакви лекарства, уж да се оправи, но това, което са били казали, че тя никога няма да се оправи. Тогава мисля, че загубих всяка надежда, бях сигурна, ето това, което се е лекувала, не се е излекува, разболява се, ще умира, губи я. И единствения лъч надежда тогава дойде баща ми, който вярваше в Бог и каза, аз се помолим за майка ти. И каза, Боже, аз искам мама. Аз искам мама да се върне, та, която си беше. И вярваше ли не, след 10 дни тя се върна. Не знам. Тогава тя спря? Ами не, тя просто изчезна лудостта и... Впоследствие сега пак знаем какво е станало. Всъщност тя тогава е била на метадон вече. Но го е смесила с трева, която аз знаех, че нещо не е наред, пушейки тия цигари, защото знаех, че нещо мирише странно и се притеснявах. Но на никой нищо не казах. Тя спря тревата, продължи да взима метадон. Оправи се, нали, от лудостта, от това състояние, в което беше. Дяволът вижда в очичките, когато, да, от добро дете, деволи, той просто деволите не можаха, не го оставиха на мир. Страхите беше от тях? От това, което се случва в него? Да, страхът беше. Никак не исках да го забувам, много исках да се оправи, защото наистина той беше свестен. Те повечето, всички да са свестни деца. Те са умни, интелигентни деца и хубави. Аз наричам наркотиците дух. Такъв зъл дух. Да, е така, е демони, да. Демоните, да. Това са демоните. Виждала демоните. Ли си го? Дявола? О, виждала съм го. Познаваш ли го? О, разбира се. Значи той... Имаме проблем, че ние направихме после и биполярно разстройство. Разкажи ми за това. Следствие на амфетамините, нали? Следствие на амфетамините, да. Какво се случи? Отключи? Отключи две състояния, много страшни. Първо минахме през тихото обърканост. Той се беше загубил. Беше излязъл и не може да се прибере.
психоза някаква, тотална. Ма вие сте ми родители, ма дайте да ви видя личната карта, ама те са ментета. Аз началото мислех, че се прави. От всичко го беше, всичко подлагаше на съмнение, от всичко го беше страх, страх го беше да излезе. Но после по-страшното е активното. Агресията. Агресия хиперактивен. Той не се спираше. Това беше по няколко пъти в денонощието, нагоре-надолу. Прибираше се, излизаше, прибираше се, излизаше. Аз просто, аз уморявах да го гледам просто в тая хиперактивност. Зарязах всичко абсолютно и трябваше нон-стоп да съм до него. Той ти казва, утре ще спра, няма проблем. Не спира, продължава. Да, няма аз колко казвам, време. Почваме лечение. Не повече от една седмица или 10 дни максимум. Той вече да имаше абстиненции, вече беше зависим. Не, той си явно си друсваше, защото сега не е имал проблем да... В смисъл, като искал пари сме му давали. Да. Значи, не е ти какво работеше бил тогава? Значи аз се занимавах с юридически. Даже тогава си бях, имах си практика, адвокат бях. Зарязах си всичко заради всичко името на да. Сината. Всичко зарязах и се хванахме и се почне на ходене по мъките, абстиненции, оправяме, айде пак продрусваме. Айде пак от начало. И лошото стана, когато започнахме да мешкаме и амфетамини. Тоест, ти кога го разбра това? Ами, разбрах го, когато ми се разхождаше по перваза на Васил Левски. Ние бяхме тогава на 6-ти етаж от външната страна. Чакай сега, защо? Разкажи. Защото искаше пари, ние не му давахме. И така. Заплашва ви, че ще се самоубие, ако не му дадете пари. Това да разбирам. Така, да. Горе-долу, в този вариант. И ти, и това беше под действието на амфетамините? Според мен, да. Така да, аз бързо-бързо се научих. Аз не бях в час много неща, но така... Почнах да чета, да се интересувам, да питам. Ако сте чували хероинови истории и са ви се сторили страшни, трябва да ви кажа, че нищо още не сте чули и нищо още не сте разбрали. Хероинът краде животи бавно. Той не убива простичко един човек. Хероинът убива времето, живота и бъдещето на цели семейства и родове. За тях ни е думата, за косвените жертви на хероина. След рекламите, двете ни смели героини разказват най-страшните си спомени с техните зависими, любими хора. Какво прави едно дете, когато майка му е на хероин? Какво прави майката на наркомана, когато той е с единия крак извън живота в продължение на години? Наркоманът знае, че ще умре и даже иска да умре. Но около него никой не иска да умира. Абсолютно никой. И тогава наркоманът започва да убива. Бавно, с десетилетия, може да продължи агонията и жестокостта, с която хероинът съсипва всичко. Съсипва всички. На колко години разбра, че майка ти се друса? 9, 10, 11 дори, по-съзнателна възраст. И разбрах, че това е нещо лошо. Но не знаех, че е хероин или че е наркотик. Нещо лошо. Това е, което разбрах. Метадон знаех какво е. Но го наричаха пак лекарство. Намираше ли разни малки предмети, които свързваше с нейната болест, наркоманията? Да, с принцовки, главно. Йова лъжицата, която не знам дали знаеш, както си варят хероина. И лъжицата така е скривена, отдолу с черничкото. Ние имахме няколко такива вкъщи, аз играех с тях. Бях с част от ежедневието. Ти като дете си си играла с разни прибори за приготвяне на хероин. Да. Дилъри, спомняш ли си? Не. Спомням си нейни приятели гаджета, които са били наркомани. Имаше едно сериозно гадже,
няколко години, което беше наркоман и съм ги виждала двамата така да се стягат с някакви, нали, с колан, с работи, да си бият. Мисля, виждала съм ги тия неща. Винаги е било през процепа на вратичката. Имам спомени за Валчо, отиди в другата стая, но аз не искам да отида, искам да видя. Криех се, исках да знам какво става. Наистина главното нещо беше, че ми беше страх за мама. Това беше. Много страх. Нея си я спомням. Това за спиването, което е абсолютно класическо за наркоманите. Гледаме филмче и тогава детските филмчета бяха с субтитри. И тя пушеше цигара и нали уж ми четеше субтитрите и пуши. И тук малко... И аз мамо. И после тя отишва да... И пак е така. И това беше цялото филмче на кино, като отида. Няма значение. Та ги гледах филмчета за малко. Но... Това е хубава метафора, защото тя просто се опитва да си тръгне да заспи. Ти се опитваш да я будиш непрекъснато. Да, да, през цялото време. И с тия цигари, взимах и цигарата, защото тя заспива и я едно изпуска. Нея ми пада и... И запалваше целите ни дюшети и такова, с което взимахме одеяла, бяха на едни кръкчета от цигара. И аз се взимах и гасих ги. Ти малко до дете гасиш фасовете на майка си. Ими да. За да не запали къщата. И да не запали къщата, да. Баба ни правеше едни такива цветенца, за да скрива дупките. Кръпчици на... отгоре. Да, кръпчици. И малко на руска рулетка сме си играли тогава, в смисъл родителите ни. Малко така са ни гледали, тя в какви състояния карала кола, тя кола си караше, нали, всичките тия неща, с мен в колата. Да, имало го е това. Но аз, между другото, смятам, защото сега виждам я като вече по-възрастен човек, тя е много организиран човек. И тя е била доста организиран наркоман, колкото и тъпо да звучи. Организиран наркоман, имала си всичко винаги. В смисъл, ако нещо не е достигала, тя правила всичко възможно да изнамери пари, за да знае, че ще достигне дозата, никога да не отиде в абстинентния момент, в който абстинентен момент според мен е тогава забравяш всичко. Забравяш, че имаш дете, забравяш, че имаш близките. Ти не си я виждала в абстиненция? Не, аз нямам спомен нито веднъж да я видя в такова състояние. Значи от 98, колко? 5 години, 4-5 години. 5 години е бил да. На хероин, с спирания, с започвания пак. С много дълги, той имаше много дълги периоди на... Ремисия. На ремисия, да. Какво правеше през периодите на ремисия? Търсеше ли начин да излезе от този кръг на ада? Да, в общи линии организираше, че нещо трябва да почне да прави, да. Това е така явно и... Това е много характерно за тях. Всеки ден, имаше един период, който беше започнал работа, между другото, да. Но беше за кратко относително, защото естествено се издъни. Тоест, адски се срамуваш от това, че има този проблем. Mm-hmm. В общи линии знаеха го най-близките му хора. Правеше го вкъщи, някой път явно, когато няма търпение, както се е случило на 24 януари го е направил на място. Е шмръкнал и нещата са приключили. Ами веднъж в банята, баба му, мен ме нямаше. Живи ми разказа, аз тогава чак вече в Пирогов отидох. Беше паднал. Втория път приятелката му го доведе с едно такси и той не дишаше в таксито. Ние веднага в Пирогов. Просто видях ситуацията. Рязане на дрехи и вкарване. Но го извадиха. На третия път. Нямаше никой от нас. Казваше, че няма повече. За последно? За последно. Кажи ми за тебе, кое беше най-страшното в този период до случката с ходенето по перваза, с хероиновата зависимост. Кое ти... Ами най-страшното беше ужаса, че всеки момент мога да го загубя. Аз виждах долу колко деца умряха в центъра, хора, които той познаваше от махалата. Всеки ден виждаш на крилото на някои от децата, които си срещал по Шишман или по Славянска изобщо. Това беше най-страшното.